Добър вечер! Това е прогнозата за времето. Утрешният ден ще започне с температури от 11 до 16 градуса, по Черноморието малко по-високи – 18-19 градуса. През деня над източните части ще има разкъсана облачност, а на запад ще е слънчево. След обед над по-голямата част от страната ще е слънчево, а купести облаци ще има над планините. Вятърът ще е слаб от изток. Дневните температури ще достигат стойности от 23 до 28 градуса. По Черноморието времето ще е ветровито с бурно море. Облачността ще е разкъсана, по-значителна преди обед. Температурата на въздуха ще е около 24-25 градуса. Ще духа умерен североизточен вятър, а температурата на морската вода е 22-25 градуса. Вълнението ще е умерено с тенденция през следващите дни да отслабва. Утре над планините ще има разкъсани облаци повече в следобедните часове. По високите части ще духа слаб до умерен вятър от северозапад, а в ниските места слаб от югоизток. Максималната температура на височина 2500 метра ще е около 11 градуса, а на 1500 метра около 18 градуса. През новата седмица започва по-продължителен сух период. Понеделник по Черноморието ще се стелят ниски облаци, а във вътрешността на страната ще е предимно слънчево и постепенно ще се затопля. Във вторник ще е слънчево с сутрешни намалени видимости по поречията и в низините. В сряда и в четвъртък времето ще се задържи слънчево, а дневните температури тогава ще достигат стойности от 25 до 30 градуса. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер, а вие останете с нашата програма.